все пак имам усещането, че всичко ще бъде наред и че, добре, че няма да имаш проблеми. Да. Реши теста на Влез час BG и плей за една от петте яки награди. Конзола PlayStation, PlayStation VR, Smartwatch, велосипед, Hoverboard. Следи всичко на Влез час BG и във Facebook страницата. Явно не обичаш балади. Не, напротив, обичам балади, обаче след годините на Брайан Адамс нещо в мене започна да малко по малко да умира.